Чотио. Къде са нахака тук ги подвири в дървото? Ой, едвай ти тук, е! Той къде бава, виж го. Канибал, си почупил мотора там, тук твърта го направили. Ей, тук нагоре ще тръгне. Дари ги подвири там в дървото! Как бута? Девко, дай! Нима, иди камък, гледай да го избягаш, виждаш ли го? Малко е те, бляво! Ей, Тошко го удари, ама лекичко. Дай да те вида. Втора. Ритай. Давай. Браво. Тони Фокса, къде си? Ето го е, бре.
Внимайте, че има мъгла! Девку дай!